България е страна, която е в състояние да изненада както собствените си жители, така и гостите си. Тя е толкова неочаквана комбинация от природа, история и народопсихология, че не оставя никой безразличен. За голяма част от българите, страната ни все още е непозната. Едно такова впечатляващо откритие са Западните покрайнини. Добре дошли в градовете Трън, Брезник, Драгоман и Сливница. Община Трън има ключово географско положение на границата със Сърбия, разположена сред уникално красива и чиста природа. Природните богатства на града, както и множеството исторически и религиозни паметници, тепърва предстоят да бъдат разкрити на туристите. Западните покрайнини крият множество непознати досега места, а тяхната история неизменно впечатлява както българските, така и чуждите туристи. Районът на градовете Трън, Брезник, Драгоман и Сливница е богат както на природни красоти, така и на много свети места, интересни обичаи и характерни кулинарни преживявания. Друг град с трудно настояще, но обещаващо бъдеще като туристическа атракция е красивият Брезник. Градът с хилядолетна история е един от първите 5 български града, основани заедно с Ниш, Пловдив, Средец и Срем. Община Брезник се намира на територията на Пернишка област и включва 34 села, 25 махали и един град. Част от откритието е бусинската керамика, кръстане на селото, от което се е появила. Бусинци, намиращо се на 8 км от град Трън. В миналото село Бусинци е било значим център на традиционното гранчарство в страната, като по време на Възраждането в селото е била изградена местна школа, която се е славила с изработката на керамични съдове. Историята показва, че в местната школа е имало над 300 специални гранчарски колела, на които са изработвани съдове. Повечето от съдовете били от глина, защото в региона все още не е било добре развито медникарството. Тук се намира музеят на бусинската керамика, чиято сграда е построена в началото на 20 век за първото българско училище по керамика. В цеха може да се види традиционното гранчарско колело, върху което от топка глина се източват съдове с различни форми. Характерните цветове на бусинската керамика са жълтият, зеленият и винено-червеният, типичните есенни цветове. На времето бусинските майстори са използвали за оцветяването местни руди и растения. Всеки майстор имал свои рецепти за багрене и смесване на глината за изработка на съдовете си. Тера Инкогнита е още един град от западните покрайнини на България – Драгоман. Малко се знае за събитията, ставали в района през вековете, въпреки останките от тракийска култура, които и до днес се срещат в селата Чоковезер, Бахалин, Габер, Несла, Владиславци, Големо и Мало, Малово и Драгоил. Община Сливница се намира на 30 км от София и на 25 км от границата на Република България с Сърбия. Обхваща около 13 населени места. През града преминават важни транспортни артерии, енергийни и телекомуникационни системи, а от най-голямо битово и стопанско значение са водните ресурси в района. Градовете от западните покрайнини имат свои истории, които и до днес вълнуват българските туристи. Богатото историческо минало на Брезник е запазило едно местно предание, според което в града се е намирал средновековният Брест манастир, който е имал 7 престола. Седмопрестолието не е случайно и говори, че Брезник е бил забележителен духовен център. Брезник се споменава в писмените извори като един от 5 важни български града по времето на цар Петър, заедно с Ниш, Пловдив, Средец и Срем. Днес теренът е обрасъл с растителност и не са правени допълнителни проучвания. Със Седмопрестолието могат да се свържат църквите в района на града. Най-добре запазена е църквата Света Петка от 15-16 век. Руини са останали от църквата Свети Петър, която е от същия период.
А на рида Бърдо са открити останки от други 3 църкви, по-късно превърнати в оброчища. Богат на свети места е също и град Драгоман. Изключително ценните природни обекти определят голямата стойност на района в национален мащаб. Високите скални откоси, карстовите форми и образования привличат вниманието на алпинисти, делтапланиристи и пещерняци, а на изследваните терени на археолози и ботаници. Красивият пейзаж и почти недокоснатата природа създават предпоставки на общината да се превърне в един особено привлекателен кът за планински туризъм. Историята на град Сливница и развитието на града по-късно е белязано от голямото сражение, водено по време на Сръбско-българската война в периода 5-7 ноември 1885 година – битката при Сливница. Въпреки значително по-малкия брой войници, българският отряд на капитан Коста Паница разбива сръбските войски при Ропот и Комщица и навлиза в Сърбия. Сливница е нетипична, но и привлекателна дестинация за туризъм. А причина за това са градските и извънградски забележителности. Историята на военен клуб Сливница е тясно свързана с историята на 25-ти Драгомански пехотен полк и 1-ва пехотна Софийска дивизия. В община Сливница почти във всяко селище има църква или параклис. Само на 5 км от града се намира язовир Братушково. Голям, подходящ за риболов. Бреговете му не са стръмни и са удобни за почивка. Заслужава си да отидете до село Бърложница, което е на 6-7 км от града, да се изкачите на местност Дубица, където и е вековният дъб. Гледката е невероятна. Местността Пеклюк, намираща се между селата Горголят и Гълъбовци, дължината е 500 метра. Река Пеклюк разделя скалното образование чрез красиво ждрело. Отдясно с внушителния 30-метров Пеключки камик. От юг почти недостъпен и отвесен, а отляво по-ниските и полегати равни камик и кривина. Дължината на ждрелото е около 50 метра, а височината 30 метра. Най-старата обществена сграда в града е храм Свети Кирил и Методий. Строежът му е започнал през 1873 и довършен през 1879 година. През 1935 година е започнато строителството на паметник Косница, увековечаващ загиналите в Сливнишката битка, а в основите на паметника е поставена стъклена капсула с послание към поколенията. На северозапад от града Сливница се намират ниските височини Триуши, Пуклина и Мека Црев, станали известни в историята с героичната битка на младата българска армия, водена от княз Александър Батенберг по времето на Сръбско-българската война. Западните покрайнини на България пазят още една тайна – характерната кулинария за района. Най-общо под понятието българска кухня се разбира основният комплект от ястия и съставки, които присъстват в бита на българския народ. Едни от най-характерните продукти, използвани в българската кухня, са бялото саламурено сирене и киселото мляко. Рецептите са формирани в продължение на векове, с традиции в вкусяването и изградени методи и техники за приготвяне, представляващи синтез от европейската и азиатска кухня. Една от характерните особености на българската кухня е, че повечето продукти в едно ястие се обработват топлинно едновременно. Това важи особено при печивата и обяснението е просто. В миналото домакинствата почти не са имали собствени фурни, а са отнасяли подготвеното за печене ястие в обществени фурни. Дори с навлизането на модерните технологии, тази традиция на приготвяне в голяма степен се запазва. Друга характерна особеност е включването на много пресни или консервирани зеленчуци, които се обработват едновременно с месото. Силна в сравнение с други кухни е употребата на пикантни подправки като лук, чесън, червен и черен пипер, бахар, дафинов лист. Ежегодно в община Трън се провежда националният празник на киселото мляко с идеята да бъде популяризирано производството и консумацията на български традиционни млечни продукти. Програмата на празника обикновенно включва конференция, фолклорна програма, дегустации, състезания и конкурси. Една от атракциите в града е музеят на киселото мляко в село Студен извор и къщата музей на откривателя на Lactobacillus bulgaricus доктор Стамен Григоров. Западните покрайнини на България са прекрасна възможност да направите своите малки и големи туристически открития.
да се насладите на красивата чиста природа, да се докоснете до хилядолетната история на района, до светите му места, да опитате характерни кулинарни изкушения и да се върнете отново. Добре дошли в Трън, Брезник, Драгоман и Сливница.